Ето ме на едно от любимите места в студиото с много любими мои хора, Светлето и Стамбата. Днес какво ще ми приготвиш? Като казвам ще ми, ще ми, да. Имам предвид, че ще го изям след това, но кажете първо какво е. Добре, днеска пак сме на много лесни неща и както каза Стамбата, пак ще обиколиме малко около България, че отдавна не сме ходили, да. Ще приготвим едно ящие с картофи, което от неговия край. Преступих и да заготви нещо родовско най-накрая тя. Смети, какво доверие ми има. Добре, едното. А тук ще изготвим нещо, което е от Петрич, от село Коларово. Има благозвучното име пляска. Пляска? Пляска. Ще изготвим пляска. Родовска пляска, не родовското си е родовско, това си е пляска. Това си е от Петрич. Добре. Пляска идва от, нали знаеш, когато кажем пляс, яйде нещо набързо, като правим. Да. Идва от там пляска, защото става много бързо и много лесно. Имаме стар лук, пресен лук, пресен чесън и магданоз. Това е плънката за нашата пляска. Така. Слагаме я в мазнина. И си я разбъркваме. Чудесно. През това време правим тесто, което наподобява тесто за палчинки. Имаме брашно 500 грама, едно яйце, добре, разтопено масло с малко олио и вкусяваме с сол. Разбъркваме цялото нещо много добре и добавяме течност. По принцип рецептата е с вода, но който иска може да го направи с кисело мляко или с прясно мляко. Оставам го на страна, да не го бъркам. А имаме ли вече готово? Имаме готово вече. Разбъркането. Малко по-гъсто от тесто за палачинки. Добре. Светла, можеш да продължиш, заповядай. Ето, Светле, продължи ми, че хората вярват, че аз наистина ще изям всичко, нали? Знаеш, че непрекъснато, ей, не наяде се само, не... Така, че, сега вярват, казах, гответе ми, ще го изям. Храната е щастие, така, че нека не се лишаваме, ние си готвиме всичко, каквото искаме. Така. После ще му мислиме. Добре, Светла, виж сега. Кажи какво тук е задушаваме с дърма, с дърмата леко я запършваме, пускай си мазнината и добавяме да се задуши малко и пресен лук и пресен чесън. Страшно става, казвам. Сигурна как после се лиши. Никога не съм готвил с дърма, така съм си хапвала и обичам, но готвена. Дори не трябва знам, да пробваш, особено само с едни яйчица и така отгоре чукнеш да станат на очи или едни бъркани яйчица. Казвам ти. Точно по тази причина избрахме тази рецепта, защото съм сигурен, че поне 90% от хората не са готвили с дърма. Да. И са се чудили дали могат да вкарат с дърмата в някаква рецепта. И ето, настъпи деня. Добре, значи ще направя това с яйчицата. Е много лесно. Купувате си малко с дърма, слагате, тази маса, която има между месото, се разтопява, предполагам яйчица. И Светлето каза, че е чудно. И сега прави обаче друго. Имаме 400 грама картофи. Добре. Едно яйчице. Все пак трябва да има малко спойка. Това е от типа на пататника. Слагаме. Разбъркваме всичко и след това си го връщаме на котлона и пак го готвиме на слаба температура от двете страни. Може с обръщане, може ако тигана ви не е с така пластмасова дръжка, е с метална, някъде имахме. Ако не искаш да го обръщаш, може да го допечеш във фурната отгоре за малко. Ето го тигана с една дръжка. Тук от готовата смес, която направихме на подобяваща за палчинки, сипваме в тиган и слагаме във фурната за 3-4 минути. Само в лекичко... фурната го правим? Да, не да, във фурната, за лекичко да захване, но не да се сготви до край. И тук вече имаме нашата плънка, която изсипваме върху полуготовата ни основа за нашата пляска. Трябва да стане един хубав дебел слой. Слагаме го да има един пръст разстояние от края. Добре. И тук идва втората част. Заливаме с другата част от нашето тесто. Което то сега ще се просмучи или отгоре ще остане? То е гъстичко, може би ще остане отгоре. Ще остане. Заливаме много хубаво, да не остане празно пространство. И пак печем. И сега е момента да изпечем. А защо трябваше да запечеш първо долу плънките? За да имаме една стабилна основа, да не се умества цялата плънка и да стане на пластове. Ей, без там, брат. Печем нашата пласка. 30-40 минути на 180 градуса. Светлето прави родопската ни... Какво? Няма име. Няма име. Ама то пак се прави лесно, може да е някоя бляска. Да. Родопска бляска много ми харесва. Значи тук имаме Петричка пляска, а там родопска мляска. Така. Може ли Стамба? Може, как да не може, виж колко. Много не ми харесва как да. Защо? Добре, какво е името на това нещо? Еми няма ми, просто е картофи с дърма. Примерно в родопите на създърмата казват съзмънка. Съзмънка? Да. Значи е родопска съзмънка това. Примерно. Някой път ще покажем как се прави създърма, по-труден процес е.
да имаме разстояние. А, не, интересно. Стамба, ти пък всичко знаеш без с дърма, как се прави Родопска. Благодаря, Гала. Така е, почти всичко знам всъщност. Да. Предполагам, си яла. Светле, трябва да му излезеш някои рецепти тук, алински. Какво съм яла? Кекс с лимонада, който правеха бабите ми едно време. Не, но съм яла баница с залята с вместо газирана вода с някаква лимонада, нещо такова и не се усещаше, беше хубава баница. Да, може би повечето хора знаят кекс с лимонада. Лимонадата има въглероден диоксид, който позволява кексът да набъбне и да не му добавяме някакъв набухвател като сода или бакпулвер. Днес ще направим подобен десерт, но ще го направим малко по-странчен и по-секси. Хайде, слагай, бе. Но чакай, бе, става, нека казваме. Давай, казвай. Аз ще бъда миксера днес. Слагаме яйца. Слагаме яйца. Масло, захар, кора от портокал. Едно бакпулверче. Към брашното. Светли, искам да го правиш по-така. Това каза, че е секси кекс. Моля те, аз мога да бъркам по-секси. Секси е Гала, защото иска да обърнеш внимание какви мускули от прасто. Да си сваля тренгите за по-секси. Добре, давай по същество. Това какво е? Фреш от портокал. Това е където заменяме лимонадата. Добре. И почвам постепенно ти добавям брашна, бъркай. Аз се разсеях, представих си как ще изглежда по друг начин, ако го правим. Давай, давай. Давай да ми излезат мислите от главата. Не са много фриволни всички в този екип. Аз не знам какво става. Чудно, то както тръгнеш в кранка, така се продължава. Само вторник нека отбележа. Добре. Тук вече става едно... Кексово. Кексово от 100. Сега така, сексово. Извинявам се. Да. Не, разбираем. Не са случайни тези грешки. Рано е, ама... Света, моля ти, кричи, аз... Няма да се слагат парченца, някакви портокал, само коричката, портокаловия сок и той ще е достатъчно портокалов като аромат. Разбъркваме много добре, както се вижда. Да, и стамбата ще го сложи да се пече и ще престанем вече. Във формичка за кекс се слага или не? Формичка за кекс, да, го слагаме да се пече. Там вече може да го видим. Ето, вече го имаме готово. Крема, който отгоре сме направили, с сметана, пудра, захар и още портокалови корички. Имаме филенце от портокал. Кажи, как е името на крема от сметана? Колко секси звучи той? Шантили. Да. Шантили? Да. Добре. Сметана с захар. Не знам за шоколада, знам за крема от сметана. Не знам дали ще води до производството на серотонини и да сме по-усмихнати и с повече настроение. Добре. Сладичко е. Добре, светленце. Тогава удръжете по едно парченце за панела и след малко да им дадем. Последно тук ще ни видиш ли нещата? А как няма да ви видя нещата? Приготвили ли сме ви това родопското безименното? Уха, и си отрязал. Ама чакай сега, това е друга формичка. Да, тук сме отрязали с ринг. Може да си отреже от готовото. Аз мислих, че си го опекла в някаква друга форма, а ти просто си го отрязала с... Не, може да си изреже от готовото с ринг, а може, ако ти имаш повече рингове вкъщи или ти се занимава, да го направиш в рингче и да остане. Отдолу си сложили малко кисело мляко с чесън. И последно ще добавим малко червен пипер. Ами, Стамба, и това изглежда... Да, ето е нашата пляска. Как се вижда, слоевите. Посредата имаме нашата зелена пролетна плънка и тестото, което е отгоре отдолу. Чудни рецепти. Много се радвам и много се надявам зрителите да си ги правят, защото хем са готини различни, хем не са трудни за правене. А пак казвам, стоейки в къщи, и най-важно, защо да не опитат нещо различно? От нашата българска кухня. Да, от нашата българска кухня. Сега ви оставям обаче, за да си говоря с едно много красиво момиче. Тя е много известен модел, освен всичко останало е актриса, а освен всичко останало, само на 30 и няколко години е майка на 6 деца. Ама ние ще послушваме Ирена, как няма да слушате? Ирена Милянкова, сега ще я видим. Иренка, здравей!